Ей така, ей така ще се научат хората. Гледайте опашката до банкомата. Гледайте опашката до банкомата. Чакат се да могат хората да изтеглят пари в брой. Познайте защо. Това вече го коментирах, но вече е реалност. В Украина правят лимити на пазарите. Освен това, ограничават броя пари, които можеш да изтеглиш от банкоматите, които вече са празни така или иначе и пари там няма. И забраняват интернационалните парични преводи. Разбирате ли? Това вече е реално. Който е в Украина, днес вече е затворник. Не може да напусне държавата, след малко ще видим през това, не може да напусне държавата, който е на 18 години до 60 годишна възраст, мъж, не може да напусне държавата, спират го на границата. Дори и да си напуснал, международните банкови трансфери са спрени. Никой не може да ти представи си някой младо момче, бащата, примерно е на 40-45 години, има сън на 20. Казва, сине, млад си. Не знаеш, той е то война. Не искам да умираш. И праща сина си да каем в чужбина. И го праща да каем с 1000 евро в джоба. И следващия момент бащата се опитва да изпрати пари. Да каем, че са богато семейство. Що пък не? Или пък средно богато. Имат 50к в банката. Бащата днеска не може да изпрати една стотинка на сина си. Това е реалността. Някой друг взема решението вместо теб. Дали ще умираш или няма да умираш. Детето ще умира или няма да умира. Някой друг взема решението вместо теб.